Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Само един поглед върху картата на Европа е достатъчен, за да се разбере какво става, вижте, на границата между Беларус и Полша. В ход е хибридна атака чрез диктатора Лукашенко, атака на Путин, отново с мигранти. И ако първия път владетелят на Кремъл предизвика бежанска вълна към Турция и Европа, чрез подкрепа на друг диктатор Асад и разпалвайки тази гражданска война в Сирия, сега атаката срещу стабилността на Европейския съюз става чрез докарани с самолети, мигранти от Ирак и Истанбул, кюрди, всякакви афганистанци, до границата с Полша, забележете. А Варшава е, знаете, в тежък конфликт с Европейската комисия, защото прекрачи червените линии на европейските договори и върховенството на закона. Този тежък инцидент трябва ли да напомни на Европа, че основният и нерешен проблем се нарича Путин, госпожо Чернева? Здравейте! По-скоро нерешения проблем на Европейския съюз е свързан с политиката и спрямо миграцията. Ако Европа успее да реши това, как се справя с мигрантите на своите граници, Путин няма да има инструмент, с който да превръща мигрантите в оръжие. Какви мигранти на каква беларуско-полска граница? Никой не е очаквал? Или вие говорите по принцип? Ще говорим след минута, но все пак... Аз говоря по принцип, защото става дума за много хора, които около границите на Европа биха искали да бъдат в Европейския съюз. Може да има потоци от Африка, може да има потоци от Близкия изток. Това в момента, разбира се, е така бутикова, ако мога да кажа, ситуация. Но принципният риск и принципният проблем, който Европа трябва да реши, остава. Ще говорим за това след минута пряко с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Финалът в България на двойната предизборна кампания със сигурност ще донесе изненади, но очевидно само при вота за парламент, защото президентът Румен Радев е очевидният фаворит за втори мандат. По-интересно е какво ще бъде разположението в парламента. Има шанс, продължаваме промяната на Кирил Петков и Асен Василев, да станат първа политическа сила, защото водят при нагласите на колебаещите се гласоподаватели. Същевременно, Демократична България вероятно ще получи прилив на гласове от разочарованите от Има такъв народ, особено тези, които са в чужбина. Но пък днес Лозан Панов отправи нападки точно към кого? Към Демократична България, че ще ли да го предадат, ако бъдат в правителство с БСП. Та той пише, Панов, Демократична България би извършила истинско предателство към избирателите си, които вярват в каузата съдебна реформа, ако Демократична България задкулисно крои планове да управлява с госпожа Нинова, която даде всичко от себе си за безпрепятственото и окончателно завладяване на съдебната ни система. Казва Панов във Фейсбук, днес рожбите на, забележете, угоените паяци. Румен Радев и Бойко Борисов играят етюди на сцената, докато сценаристите зад кулисите се смеят цинично на наивността ни, казва във Фейсбук Лозан Панов. По повод на тези думи на Панов, главният редактор на Електронен вестник Иван Бакалов написа в Фейсбук това. Лозан Панов надскочи себе си днес, обвини Демократична България, че готви предателство срещу него. Ти да го хвалиш толкова години като герой и борец, да го подкрепиш да става политика, той да изръси поредица глупости и накрая ухапа ръката, която го издига. Всъщност Панов с неадекватните си изпълнения свали резултата на Демократична България за парламента, пише главният редактор на Електронен вестник Иван Бакалов. Ще коментирате, господин Мирчев, тези думи на Панов след малко, защото са важни, но според мен по-важно е това признание, което беше направено днес от Даниел Митов от ГЕРБ пред Полина Паунова в Радио Свободна Европа. Забележете, че ГЕРБ и ДПС можело да си партнират при съставяне на следващото българско правителство. Те не са спирали да си партнират. Ако помните юли 2020 година, дори господин Бойко Борисов уволни трима министри по подозрения, че те имат връзки с ДПС, с господин Пески. А всички ние знаем, че ГЕРБ и ДПС имат една така силна топла връзка в управлението, в разделението на различни сектори от икономиката. Така че няма нищо ново, но Демократична България е гаранта, че
те ще бъдат държани далеч от властта и точно затова нашия апел да бъдем подкрепени в неделя, защото наистина ние, както се държахме принципно и в предните избори, ще направим всичко възможно ГЕРБ и ДПС да не се върнат на власт. Мой гост е Ивайло Мирчев, кандидат за депутат от Демократична България. Сега връщаме лентата назад в пряк и в преносен смисъл. Слушайте много внимателно. Отиваме в резиденция Бояна. Денят е 10 ноември 1989 година. ЦК на БКП гласува. Против. Един против. Въздържали се. Няма. Другаря Петър Маринов се избира с абсолютно мнозинство, с един против, за генерален секретар на Централния комитет на партия. Това е било на 10 ноември 1989 година. Госпожо Червенкова, вие знаете ли кой е този, който е гласувал тогава против? Не, и не съм питала. Мисля, че знаех, но съм забравила. Никола Яхиел Май. Защо 32 години след падането на режима на Живков отново се говори за рестартирането на демократичната система в България, за да излезе страната от дъното на европейските класации? Има ли шанс тази промяна да стане сега, на 14 ноември? Вижте, положението с тези 30 години е малко като с чашата с вода. За едни тя е полупълна, за други е полупразна. Страхувам се, че напоследък хората, които я считат за полупразна, надделяват. Те са повече. И ни предстои много-много работа, за да се случат хубави неща, на които ние разчитаме. Моя гостенка е Копринка Червенкова. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Солун. Със специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина, както и излъчването чрез страницата на Фейсбук, на денят във Фейсбук и в канала на денят в YouTube, да кажа, че в България през нощта над Западна и Централна България облачността ще е значителна, в равнините и котловините ще има условия за мъгла, а над Източна България ще бъде предимно ясно. Утре над Западна България видимостта ще се подобрява и облачността ще се разкъсва, докато над Източна България и планинските райони ще бъде слънчево, ще духа слаб умерен вятър, изток, югоизток, минималните температури тази нощ между минус 2 и 3 градуса, максималните утре между 8 и 13 градуса. Ето за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. След като вчера столичната община, която се управлява от кметицата Фандъкова и мнозинството на ГЕРБ и националистите, беше осъдено от Софийския съд за това, че не прави нищо за чистотата на въздуха, можеха да бъдат видяни към 9 часа дори бързащи много цистерни, които трябва да мият улиците, но то не става само за една вечер.